25 години, 25 истории. Това е една от историите с неочаквано добър край. Както знаем, никой не е застрахован от различни събития. Какво се случи при нас? В офиса ни на Александър Жендов, до консулския отдел на външните работи, където се извършват предимно легализациите на документи, настъпи застрахователно събитие – наводнение. Съответно се случи така, че колегите бяха през деня там и започнаха да вдигат всички компютри. Първоначално, преди години, светът беше такъв, че в офисите имахме компютри, които задържаха всички бази данни и съответно правиха копия на дневните извършени преводи. Това обаче ни накара да помислим и да вземем едно стратегическо решение. Всички бази данни бяха записвани вече ежедневно, но в колокационен център, така че да няма момент на изгубване на данни, тъй като това беше много важно за нашите клиенти. А в днешно време всичките ни данни са качени на облачна услуга и по всякакъв начин защитени, така че да не бъдат изгубени и да не бъдат достигнати от злонамерени действия. Аз съм Таня Карабашева и съм управляващ собственик на агенция за превод и легализация ArteDoc.